За втори път ще представяте България на Европейско първенство. Разкажете ни кога, къде ще се проведе то? Значи Европейско първенство ще се проведе в София на датите от 5 до 8 септември. Ще бъде в Панчарево. Там са игрищата и кортовете за плажен тенис. И го чакаме с голямо нетърпение. Как върви подготовката ви? Върви добре. Всяка седмица имаме тренировки. Тренираме за Европейското, ходим на турнири. Ходихме в Бургас, ще ходим във Варна. Как се представихте на тези турнири? Да, стабилно се представихме. Имахме победи, имахме загуби, спечелихме турнира, обаче се представихме много добре. А и за юноши ли беше тази турнири? За всички, за мъже само, за мъже. Разкажете ни за първото участие на Европейско първенство. То беше преди 2 години. Днес се намираме в Албена на километър от тук в Кранево. Ами, първото Европейско първенство, то беше малко неочаквано. Ние тъкмо се бяхме запалили по плажния тенис. Те първа навлизахме в сферата на плажния тенис. И ходихме няколко турнира, един от които го спечелихме, взехме второ място. И така се случи, че Митко ни съобщи, че явно от федерацията са ни харесали и ни предложиха да бъдем част на националния отбор на България през 2019 година. И така се стигна, нали, до отидем на Европейско първенство. Там как се представихте? Представихме се, що горе добре, имахме загуби, имахме победи, станахме за жалост 7 от 8 отбора, но дадохме всичко от себе си, което според мен е най-важното. А сега как бяхте включени в националния отбор? Как стана подбора на двойките? Ами точно на този турнир, който беше в Бургас, имаше един човек, който трябваше да не гледа как играем. И после след турнира ни звъннаха на Митко по-скоро. И всъщност разбрахме, че ще участваме на следващото европейско. Това е европейско за състезатели, за юноши до 18 години. Сега вече много по-големи шансове. Преди 2 години сте състезавали с по-големи от вас тенисисти. Сега какви са амбициите ви при това положение? По-големи са ни амбициите. Отиваме за победи. Не знам дали ще успеем да спечелим самото европейско, но ще дадем абсолютно всичко от себе си. Шансове за медал според теб? Шансове ме за да медал не мога да говоря. Ние със сигурност отиваме да дадем всичко от себе си. Ще се борим до край и каквото сега покажа. Кои ще бъдат големите конкуренти? Кои са големите сили в плажния тенис в Европа в момента? Значи големите ни конкуренти, това със сигурност ще бъдат Италия, Испания, Полша също вече така имат доста стабилни момчета, които ще играят. Независимо кой е, пак казвам, ние ще дадем всичко от себе си, за да може да представим България на едно по-добро ниво. Как се развива този спорт в света? Много бързо се развива спорта. Има вече професионални турнири. След даето европейско има още едно световно в Италия, в Сърдиния там. И все повече и повече има хора, които искат да започнат да се занимават с това спорт. Вие как избрахте този спорт? Бяхте ли тренирали нещо преди това? Ами не, като цяло. Митко ни го показа и на момента, когато го видяхме този спорт, много ни хареса. Започнахме да играем. От 2 години вече играем, всяка седмица там през лятото и се представяме стабилно. Да. Ти? Как избра този спорт? Как се запалихме? Значи аз и той по принцип идваме тук на море, понеже нашите родители идват от край време. И Митко почна да го популяризира точно тук на този плаж и ние така отстрани гледахме. И си казахме един път, що да не пробваме да играем. Хареса ни, почнахме да ходим по турнири, почнахме да печелим. Както казах вече, спечелихме един турнир тогава, още първата година, когато почнахме да се занимаваме. И се запалваме от все повече и повече. И да. Беше ли тренирал нещо преди това? Да, аз съм тренирал волейбол 7-8 години в Добруджа. Тренирал съм и други спортове, но волейбол главно. Какво е усещането да представяш България? Отново ще имате тази чест. Усещането да представяш България е според мен неописуемо. Всеки би се радвал на наше място да представя България. Това за мен е чест. Така трябва да е за всички. И се надявам да постигнем високи резултати. Чувствам се горд да представя България. Ще дам абсолютно всичко, което мога да дам, заедно с съотборника ми. Ще направим абсолютно всичко да вземем някой медал. Пък какво се стане, не знам. И са най-важните качества за този спорт? Ами трябва да си доста пъргав, да имаш стратегия как да играеш, с къси, с дълги топки, трябва да внимаваш с вятъра, трябва да внимаваш с слънцето, понякога пречи. Колкото разбирам, вие се познавате
отдавна. Това помага ли ви за партньорството на корта по време на мачовете? Да, със сигурност помага. Ние се познаваме от много време, от 15 години. И със сигурност сме се сработили както емоционално, психически, така и физически. И това ни помага до една степен, да. Това ще бъде последното ви европейско при юноши, след това влизате на възраст мъже. Смятате ли този спорт да бъде ваша реализация и в бъдеще, след като завършите училище? За реализация не мога да говоря. Ние по принцип двамата искаме да се занимаваме с съвсем друго нещо. Не е свързано с спорт. Искаме и двамата да занимаваме с дентална медицина. Ще кандидатстваме тази година. Може да намирате време да ги съчетавате? Може. Денталната медицина и спорта? Може, може. Имаме шанс и за мъже да отим на следващото европейско. Ако продължаваме да работим, може да успеем. Откриваме ви в Албена. Какво е обаче състоянието на корта в Добрич? Играете ли и там? Може ли и там да се подготвяте за европейско? Ами за жалост, условията на кортовете в Добрич не са много добри. Игрищата не се поддържат така, както трябва да се поддържат. Затова малко осложнява нещата да идваме всеки път до плажа. Но има ли желание, има и начин. Какво бихте казали на хората, младите, които се колебаят какъв спорт да изберат? Бихте ли им препоръчали именно плажния тенис? Да, аз лично бих им препоръчал плажния тенис. Това за мен е един спорт, който има много перспектива. Изключително забавен спорт, конкурентен. Също искам да им пожелая да са живи и здрави и да не стискат палци на европейското първенство. Този спорт, според мен, е абсолютно всеки може да започне да занимава с него. Не само млади хора, могат да се занимават и вече по-пораснали от нас. Изключително интересен спорт, както каза и той, е много конкурентен и се надявам на европейството да се представим много добре. Човека, който запали тези младежи по плажния тенис, как ви избрахте този спорт? Ние ви познаваме като човек, който десетилетия наред се е занимавал по различни начини, и то с волейбол. След това се пренасочихте и към плажния тенис. Какво ви грабна лично вас в този спорт и как се развива той в Добрич? Ще бъда съвсем честен. До 5 години наистина продължах да играя волейбол, но когато разбрах, че вече не мога на тези години да играя с 20-30 годишни момчета, случайно в интернет попаднах на един клип от плажния тенис и разбрах, че това е нещо, което все още на 60+ мога да го играя. Покрай мен се запалиха и мои приятели. В началото бяхме 4-5 човека. В момента групата в Добрич, която се занимава с плажен тенис, добре, около 25 човека. За съжаление обаче няма достатъчно млади желаещи да го упражняват този спорт. Изключения правят Велизари Жорко, за което съм много радостен. И в общи линии наистина приканвам хората да започнат да го упражняват този спорт, защото той може да бъде упражняван както от хора на моята възраст, така и от деца и юноши и девойки. Те бяха доста скромни относно първото си представяне на европейско първенство преди 2 години, но вие ще ни кажете, че той е наистина доста успешно. Честно казано, наистина е така. Тогава на европейското през 2019 година участваха 5 български двойки, юноши и девойки. По мнение и на хората от федерацията, нашите момчета се представиха най-успешно като двойка. И нормално е да са скромни, те са си такива и в живота момчетата. Но се надявам тая година, след като доста усилия положиха това лято да тренират, надявам се да постигнат и още по-добри резултати. За съжаление в България, както казах, този спорт не е достатъчно развит, особено при младежите и при девойките, за разлика от водещите европейски страни, които са и водещи в световния плажен тенис. Какво вие лично очаквате от тях като представяне, като класиране на европейското първенство през септември в София? Аз преди всичко искам от тях да се радват на играта, да изпитат удоволствие от този спорт. Дали са тренирали достатъчно добре, ще покажат наистина представянето им на европейското първенство. Надявам се да бъде по-добро, отколкото беше преди 2 години. Естествено, че не можем да говорим за постижение, класиране при медалите. Там водещи са Италия, Русия, Испания, Франция. Но се надявам да успеят поне да постигнат 1 или 2 победи, което е напълно достатъчно за според сегашните им възможности. Вашето участие на турнирите това лято? Да, с приятели участвах в няколко турнира, както за мъже, така и за ветерани 50+. Този уикенд бяхме на турнир в Варна, един разкошен турнир, който организираха нашите приятели от Варненския клуб. Там участвах в мъжкия турнир, където с моя партньор
от Варна си класирахме 5-8 място, а с моята партньорка, която е студентка от Добрич, Савина Конова, също се класирахме на 5-8 място, а нейната партньорка при жените и моя партньор при мъжете, като смесена двойка, спечелиха и турнира. Вие традиционно в последните години организирате атрактивен турнир в този спорт и в град Добрич. Ще го има ли отново около празника на града 25 септември и този път? Да, за четвърта поредна година имаме желанието да организираме турнира в чест на празника на града. До сега турнирите ги провеждахме на плажните корта в комплекс Простор. За съжаление, те вече не стават за нормално ползване за спорт, даже са опасни. И решихме тази година турнира да го направим на 25-26 тук на този плаж в Албена.